Господне нам, то Господь и с Духом Божий мой, велик си ти, велик си ти. Американците казаха, че това е било някога национален химн, тази песен на Съединените щати. Някога тая песен е била национален химн на Съединените щати. Британците също имат химн, който е със религиозно насочен. Британците. На спаса чува сам, каза дойди отряд. Помни да бъдеш в кръвта, що аз за те пролях. Ето аз сега и да Христе, мен умити в кръвта, що сам за мен пролях. Съм дошел, покрепен я съм и уми, ще съм от сняг побял. Ето сега и да о Христе, мен умити в кръвта, що сам за мен пролям. Тази кръв сега омит, се радвам Господа, грях сатана плата света, отхвърлям на страна. Ето аз сега и да о Христе, мен омити в кръвта, то сам за мен пролям. Да ходя с вяра, с любов да понесам, тук всеки кръст за моя спас, за Господа Христа. Кръвта, що сам за мен пролив.
88. О, грях свобода желаешь ли ты, мож пречудна мож, царе Христа, над зло победа желаешь ли ты, пречудна мож и мавка вта, и маси. Чудна истина, блаженна.
Блаженна истина, тойна Голгота за мене умря. Иисус Емануил, нас грешни възлюбил, Твоята душа иска без да спаси. Нежно те кани той, иди при спаса свой, там мир и радост сега намери. О, чудна истина, блаженна истина, през Божа благодат ние спасени сме. О, чудна истина, блаженна истина, той на Голгота за мене умря. Сестрата каза 103-та. 103. Това стори за тебе. Живота си за те. So.
Петър, гледа втората част на Петър глава. Като видя това, Петър каза към народа, ма за израелтяни, какво се чудите на това или какво сте се вгледали в нас, като че ли със сила своя или благочестие сме направили тоя да ходи. Бог на Аврама, на Якова и на Исака и на Якова, Бог на отците ни прослаби своя син Исуса, когато вие предадохте и от когато се отрекохте пред лицето на Пилата, когато той бе решил да го пусне. Но вие се отрекохте от светия и праведния и поискахте да ви дари един човек убит. А началника на живота убите, него Бог възкреси от мъртвите, на което ние сме свидетели. И заради вярата в неговото име, името му укрепи тогава, когато гледате и познавате, а вярата, що е чрез него, му даде това изцеление пред синца ви. Но аз знае, брата, че вие, както и вашите началници, сторихте това от незнани, по-незнани. А Бог, както бе предизвестил чрез устата на всичките си пророци, че Христос ще пострада, така и изпълни. И тъй, покайте се, обърнете се, за да се заличат греховете, за да дойдат времена на прохлаждане от лицето на Господа и Той да прати предсказания вам Исуса Христа, когато небето трябваше да приеме до това време, докато се възстанови всичко, що бе говорил Бог чрез устата на всички свои свети пророци от века. Моисей бе казал на отците: Господ Бог ваш ще ви издигне вам от братята ви пророк като мене. Не го слушайте за всичко, каквото ви каже. И всяка душа, която не послуша другого пророка, ще бъде изтребена из мирото народа. И всички пророци от Самуил и след него, колкото души са говорили също, тъй произвестиха тия дни. Вие сте синове на пророците и на завета, който Бог бе завещал на отците ви, думайки на Авраама, и в своето име ще бъдат благословени всички земни племена. Бог, като възкреси сина си Исуса, най-напред нам го прати, да ви вам го прати, да ви благославя, за да се отвърща всеки от вините си. Амин. И така миналия път говорихме за това чудо на изцеление на такатия човек, който просеше от кратките врата вероса. И апостолите, апостол Петър, Йоан, казаха: пари и ходи, той стана и започва да скача в храма. Така и днес Господ върши чудеца и знамения, и днес изцерява болни, но е допуснал и тази пандемия, за да се замислим, защото трябва да си оправим живота и да видим къде се намираме в отношенията си с нашия Господ и Спасител. И там замислихте ли си за тия думи, какво Исус е дал за нас, а какво ние сме дали. Дали сме страдали за Него, дали сме претърпяли една кула, една подигравка, една лъжа, дали сме изговорили срещу нас, че сме ненормални, че сме объркани, че сме неграмотни, не разбираме, не знаем, че Вселената се е самосъздала, че другарите сега такава техника си направят, че натискат едно копче и върна дъжд, натискат друго копче, грее слънце. И когато стана за витресението в
Вранча, брат Златан е бил некъде на улица Стара планина, не знам защо е бил там, и хората като започнаха да изкачат от блоковете и да бягат, аз се развихах. Не бягайте, бе, натиснете копчето! Те се спреха. Какво копче, бе, не мисли, че загиб? Ами това, дето, Цола Търговича ми казваше, натиснете копчето и земетресението спира. Къде сте побегнали? Абе ти лутници, бе, не мисли, че загиб. И така нас изпитат за неграмотни, за глупави, за ненормални, защото вярваме в суеверие. Много често се казвам, и когато отивах някъде при някои важни личности и задавах един и същи въпрос. Ти прогресивен ли си или си суеверен? Ти прогресивен ли си или си суеверен? Викам, нито съм прогресивен, нито съм суеверен. Е как така? Е така, аз съм християнин, аз съм вярвам. Суеверен значи да вярваш всички глупости. Суе значи да вярваш на всичко. Аз не вярвам на всичко. Не вярвам на магиосници, не вярвам и на вас, господа начало. Не ви вярвам. Как така? Вие така не ви вярвам. Защото съм забирал, че лъжите. Ма как ще лъжаме? Ама лъжите, бе, обещавате едно и после викате ви. Какво да правим, такива са обстоятелствата, нали, времето лошо, това време, това било лошо, това било лошо. И така Бог изпрати този пророк. Тук искам да ви кажа, че мюсулманите са със същото мнение, че изпратеният от Мойсей пророк е Мохамед. И с тех не може да се разберете, ако почнете. Добре, да, ама, нали, Мойсей казва от нашия народ, е да, то при вас е Мойсей, ама при нас е Муса, той е същия. Муса казва, че и сред нас, и сред мюсюлманите, ще дойде един, който, нали, ще бъде така и така. Нема смисъл да спорите, не може, те са убедени. Те са убедени и не може да им докажете. Ако Господ не ги докаже, не става. И затова, моля ми се, не дейте да говорите с тех и против тех. Ще си наведите само беля. Тя, Енчо Тодоров се оплаква там в тия братска любов, че му надупчили гумите на четирите гуми на колата. Ми ще ти надупчат. Е, питайте Годин, че той ги е питал. Какво ще направите с мене, ако аз ви кажа, откажете се от Мохаде и повярвате в Исус? Какво са ти казали? Ние сме задължени да те убием. Ние сме задължени да те убием. Ние сме задължени да те ликвидираме. Ама това го пише и в Стария Завет, не е само в Коран. Пише го в Стария Завет. Ако някой дойде при евреите им, каза, откажете се от Якова, елате да служите на друг Бог, вие не го слушайте, а го ликвидирате. Ако го видите, това е истина. И затова не се занимайте се. Ако Господ не ги докосне, не става, молете се. Господ може да ги обърне. Ето сега казвам ви, Венци от Англия, Господ го изцерил от тая напаст, по телефона се молихме. И веднага брат му се обадил и е започнал да ходи на църкви и брат му е казал, ще дойда в Лондон и ще те ликвидирам. Той е българин, но е мухамед, така, нали, от тия в Родопите, мюсулман. Ще дойда в Лондон и ще те убия. Станал си християнин. А в същото време уважават християните. Това аз съм го опитал. Няма омраза в мюсулманите против християните, разберете. Има омраза против лъжливите християни, против фалшивите. Истинските, ето аз ви казвам, никъде не съм получил такова уважение и такова признание, както между мюсулманите в Египет. Носиха ми в канцеларията грозде, дин, папиши. Какво правите, бе? На какво правите, бе? Ние разбрахме. Какво разбрахме? Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Абе как разбрахте? На то си личи, викам. То си личи. Единственото нещо, което аз съм ги уважавал.
уважавам ги като нормални човеки. Здравейте, здрасти. Ние сме мюсюлмани. Аз викам, че са християни. Ние сме мюсюлмани. И те те уважават, и ти ги уважаваш. Моите началници говореха пред тех, нали, ама така, нали. Абе, не се занимаваш ние цигани. Това презрение те го усещат. Нема нужда, без да говорят, без да им говорят, те го усещат. Ние сме по-големи от вас. И ми се обаждат по телефона на него и нема да говориш така, нема да проповядаш, нема да ги хвалиш. Как да не ги хвалам? Как да не ги хвала, като ми се развали колата и минават е така по край мене и никой не спира. И баща ми, Бог да го прости, застана е така на островата линия, за да спре никой. А там като спрех в пустинята, веднага дотичаха, имаш ли някакъв проблем. Веднага дойдоха да ми помогнат. Викам, забрала ми водата, трябва да ми замисете малко вода. И след малко един мъж тича с едно канче, викам, не, не, Майя, много, трябва и повече, не едно канче. Ама жена му служила един варел на главата и така, носи варел. И чакахме, поснахме тая вода, чаках малко, слих водата, качих се, вада да им дам 10 долара. Аллах вижда. Знае. Той искаме от него. От него искаме награда. Закъсах съзила в Сърница. През зимата. Отидахме там по някаква работа, не знам колко дихме. И заорах там. Биелицата е изравнила пътя с ним и с всичко. И един върви, тук карай, тук карай, тук и аз забих там нивите. Напред, назад, напред, назад. И викам, тук ще спим. И дойдоха българо-мухамеданите от Сърница. Донесаха талпи, е толкова широки, толкова дебели. Двама, по двама носят талпи. Дай напред, бутат под хора. Ай сега назад, айде напред, дай назад. Изкарах, излезах на шосето на път. И се очистваме да се качваме, те занесаха талпите, един носи един котел с топло мляко. Вика, вие сте измръзнали сега момчета, заповядайте по едно канче да пилите топло мляко. И се отида, не ги знам ни имената им, знам, не ги знам кои са. Е, сега, това съм го запомнил за цял живот. Това добро се помни. А ти като видиш и им кажа, абе, вие сте заблудени, махнете това камета и лъже пророк, бе. Абе, махайте се от тук. Е, той ви каза, какво ще направите. Ще стане обратно. Уважавай ги, те ще уважават. Обичай ги, те ще обичат. Те усещат кой човек ги уважава. Те усещат кой ги обича. И ме питаш и търговците, бе, кой правиш на тия цигари? Абе, като те видят, като че ли Аллах е влезнал. Само ги поздравям. Здрасти, здравейте, как сте, какво правите, две думи. А като влезеш и ги гледаш на криво, те ти усещат. Или се плашиш от тебе. Не се плашиш. Те са човеки като тебе. Те имат семейства, имат. Но това да го знаете, че те си вярват, че Мухамед е тоя пророк, който хората трябва да слушат. И който не слуша Мухамед, ще бъде изтребен. Разбирате, това е една заблуда, това е една лъжа. Ние го знаем, че е лъжа. Защо? Ами защото Мойсей е еврей, а не араби. Мойсей е еврей и той казва, от моя народ, от вас ще излезе. От кои? От евреите. От евреите ще излезе тоя Месия, и за който сега и апостол Петър говори на юдеите. И така да знаем, добре да знаем, че оня човек, който и да е, който и да е, който не иска да слуша този пророк, от него Бог ще търси сметка и ония, които се опълчат срещу него, ще бъдат изтребени. Това е истина. Ама как е възможно? Бог е любов. Да, Бог е любов.
Бог е любов и показва любовта си като образ за теб и за мен и за всеки, който и да е близък и далечен, който се измири и си изповяда греховете, признай си греховете, Господ е готов да го приеме и да го благослови. И да го благослови. Моля, който е тръгнал да унищожава християнството, нали, в събота ви казах, и всичко е записано в този град, който Господ унищожи 100 000 души. Само няколко дни преди това публично са разстреляли 14 християни и целият град е крещял. Смърт на християните, християните на кръстове. Смърт на християните, християните на кръстове. И вижте какво стана. Какво стана? Земята ли ги накърса? Размърза се сега. Дали е верно това? Панчо, няма да те питам, защото искам да ти кажа, извинявай, че те. И казвам, но обадиха ми 3-4 души, кажи му на Панчо да не застава пред камерата. Няма да му гледаме неговия жълт гръб. Не застава и пред камерата. И второ, идете с брат Христо, след като свърши службата, да сменяте тема. Да сменяте темата и да говорите за други неща. Защото те, това го казва една сестра ми, важно и казва. Кажи им на двамата, че ограбват благодата. Това са нейни думи. Една сестра се обажда. Кажи им на Христо и на Панчо, че като, след като е свършила служба и те почват да говорят, ограбват благодата и пращат хората да мислят за други работи. Това нещо на мене ми го е казал покойния епископ Антоний, защото като кажа епископ Антоний, сега има един епископ Антоний и те мислят, че е тоя и ме заведоха да ми покажат дали се познава. Викам, не е той, той не ме познава. И епископ Антоний, ние говорехме около Александър Невски, така, нали, има пейки, и като свърши службата от Бачо Кирило, от Емил, това, от доктор Лонгли, отиваме там на пейките, или Тодор Диамендиев, или Светослав Пейчев, имаше китара, седнеме, почваме да той свири, да дрънка да свири, да си говорим и за Бога, и той дойде един път при нас и вика, момчета, бяхте на църква? Бяхме. Запомните ли това, което се проповядваше? Кажете ми и почна да ни пита. Ами какво бе, какво беше проповедано? И аз го направих един път на Бачо Киро на вратата. Викам, чакай аз да опитам. На вратата на Бачо Киро го питам. Излиза някой брат, приятел. Какво беше проповедано? Абе, какво беше, ви пита другия. Абе, един там нещо, някакво свидетел. Не, не, свидетелствата не ме интересуват. Кажете, какво беше проведено и върху какво. И дядо Антоний вика, като свърши проповедта, взимайте си превозното средство и се прибирайте вкъщи и мислете върху това, което е говорено от Бога. Защото благодата ви се изпарява. И вие говорите други глупости тук по фейките, верно, че пеете християнски песни и си говорите за други неща. И същото става сега, тая сестра се обади и каза, кажи му на Панчо и на Христо, след църквата да не философстват, защото не искам да изслушам техните философии. Защото аз искам да мисля за това, което е казано. И по този начин тя казва, аз усещам, тя не може да дойде, нали? Аз усещам, че тия двамата ограбват благодата. Извинявай, пак. Добре, имам една молба, моля, да я попиташ какво сме казали, защото аз не си спомням. Ами, тя каза, какво сте казали. Мен не ме интересуват фирмите на самолетите, защото Панчо говори за някакви самолети и какво са на... Да, това е свиде, аз съм съгласен, аз съм съгласен. Обаче хората не ги интересуват тия работи. Добре. Кои самолети, какво станало на границата и още нещо тя, още нещо каза. Колко пъти е ходил в Турция и в Израел? Мен това не ме интересува. Ако ще да ходи 100 пъти Панчо. Добре. Ама ти го свидетелства. Но тия свидетелства, тия отклонения,
Правят хората да си мислят други работи. Добре, добре. Благодаря. Благодаря, че ти го казвам. Да не слуша като иска. Благодаря, че ми кажа. Да не слуша. Имам благодаря. И за това ви казвам, че апостол Павел каза, цял живот се учите и не идвате познанието ни. Цял живот. Защо? Защото не слушате. Защото чакате да се прочете това, да си кажем кой какво ще каже после и почвате върти какво, какво готви, какво. Това не е важно кой е готвила, бе, не се занимавайте. Абе, помислете за това, което се говори. Поне това запомня. Тоя Божий пратеник, когато Пилат беше решил да го пусне, вие го убихте. Вие го убихте. Вие. И по-натам. Той е избраният от Бога. За когото Моисей писа, Бог ще ви издигне и сред вас един пророк като мене, не го слушайте. И онен човек, който не иска да слуша този пророк, от него Бог ще ти дири сметка. Ще дири сметка и ония, които не искат да, слушат, да го слушат, ще бъдат изтребени. И това се получава по целия свят. Защото има едно благовестие, което Господ е само любов. Една толкова дебела книга ми дадоха от Адвентната църква, илюстрована, много красива, толкова голема. И вътре, знаете какво пише това? Исус ще спаси абсолютно всички човеци, живели на планета Земя, включително и Юда Симеонов Искариот. И тази книга какво да я правя? Верно ли? Ема, не има такъв Исус. Исус казва, а там ще бъде плач и скърцане с зъб. Ама не, той ги плаши. Знаете какво пише така? Исус ги плаши, вика, защото вярват, евреите вярвали с гробния живот и затова Исус ги плаши, за да могат да се поправят. Да могат да се поправят. И така книга се разпространява масово. И хората, а не се притеснявай, няма проблеми, нали, Исус ще спаси, що ми Юда Искариотски ще спаси, аз мога да правя какво си искам. Мога да се правиш какво си искаш, но за всичко ще плащаш. За всичко, както казват руснаците, няма да плащат. За всичко ще трябва да се плаща. И за това, за да не се плаща, изповядайте греховете си. Изповядайте греховете си. И така, Бог заповядва в последно време, какво заповядва. Сред сина си на всички човеки да се покаят. Какво означава да се покаят? И по-надолу ще видим, тук сме живи и здрави в събота, ако продължим за четвърта глава, какво да се покаят? Да изповядат греховете и да ги оставят. Защото много хора ходят по 50 години, 50 години на църква. И когато прилитат и приобират, Димчо е свидетел, ще ви каже какви гнусни грехове изповядат. И си ходят на църква. И си ходят на църква и са святи. И не святи, ами не знам за какви се мислят. И греховете им и се чудат защо са болни. Оле, защо сме болни? И болни сме поради греховете ни. Бог може да допусне заболяване и по друга причина. Да ни изпита. Да ни изпита. Това, покайте се, оставете греховете. Защото греховете си, ако умрете, знаете къде отиват. При Бога нема лицеприятие. Нема, нали, Господ мен повече ме обича, пак Димчо него не го обича. Той така си мисли, Димчо, че мен Бог не обича повече. Колкото е ценна на Димчо душата, толкова е и моята душа е ценна пред Бога. Но да постъпим като тия евреи, които викаха разпни го, а след това казаха какво да сторим мъже братя. Покайте си и всеки да се кръсти в името на Господ Исус Христос.
Какво значи това? Ама ние няма да се кръстиме, защото той трябва да е утвърден във вярата, той трябва да има свидетелство, че са му простени, трябва да има свидетелство, че е кръстен Святия Дух, че е новороден и тогава може да се кръсти. Няма такива условия, Библия. Това е лъжливо учение. Директно обвинявам всички пастири, които проповядват тая лъжа. Проповядват е лъжа, че човек трябва да бъде кръстен Святия Дух, да бъде нов и тогава да се кръсти във вода. Тук апостолът казва, всеки от вас да се покаи да се кръсти в името ни. Край. Няма такива условия. Вие си ги поставяте на вашата деноминация, трябва да говорят езици, да могат да се... Няма такова нещо. Или трябва да имате едни квоти. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Всеки от вас да се кръсти. Дома на Корнили. И всички да се кръстат. Какво значи всички? Какво значи всички? От детето до дядото. Всички в дома да се кръстят. Ма те не разбират, по-като не разбират. На осмия ден какво разбира детето да го обрезва? Обаче сина на Моисей не беше обрезан и ангелът щеше да го убие. Нали? Знаете, от историята. Ангелът се спречи на Моисей и му каза, сина ти не е обрезан. Къде си го повел? Какво значи? Сина ти не е кръстен, нека ми чуе вичество и там, и нейния дом. Къде чакате на 40 години да се кръсти? Ма той не е убеден. Сега не е убеден. Сега, когато прие будизъма и прие наркотиците, вече не е убеден. Вече е кръстен. И сега не мога да го кръсти. Защото си има значение, кръщаване. Ама ти проповядваш православие. Няма православие, бе, няма католицизъм. Детето трябва да децата ги кръстите, защото и умрелите детето отива директно в ада. То не е причислено, не е гражданин на... Извинайте, ама го чувам от евангелските пасти. Прав Петър не е така. Християните раждат християни. Мохамеданите раждат мохамедани, а християните раждат християни. И това не е верно. Аз познавам християни, истини, да, синовете им, дъщерите им са антихристи. Антихристи, противници. Има една жена в църквата, която, да не казвам, в кой град е, която сина и стана убият. И убита една сестра. И майката плаче пред мен и вика, моли си за него и ме плаше и вика, ще те убия. Нема да ходиш на църква. Нали е родила християни? Християни ли? Християни ли е това убие? Не дейте да лежите на тая. Наистина, ще стане християнин, ако вие от малък го възпитавате във вярата. И го водите на църква, и го кръстите, и го ръководите, и така нататък. Добре, пак да не се обличаме, но да помним. Той Христос, когато Пилат беше решил да пусне, вие го убихте. Вие убийци го убихте. И какво да правите? Покайте си и всеки да се кръсти в името на Исус. И така, ако някой от вас не е кръсти, да побърза да се кръсти. Да побърза да се кръсти. Важно е. Разберете. Защото слушам баптистки проповедници там по напели по телевизията, ами водното кръщение не е важно изобщо. Изобщо не е важно. То е едно вика така, като информация, нали, че ние сме християни и то. Така ли? Щом така го приемате, то при вас ще бъде и така. И затова това е мое мнение, че трябва да се изпълнява това, което се прави в католическите и православните църкви. Когато един човек не е кръстен, го питат. Искаш ли да приемеш Господ Исус Христос за твой Господ и Спасител? Искаш. Тогава трябва да се отречеш от Сатана. Ама аз нямам нищо общо. Трябва да се отречеш. Тук пред тия свидетели. Отричам се от Сатана. Един път, втори път, трети път. Отрече ли си от Сатана? Отрече.
Отрече ли се от Сатана? Отрекли. Отрече ли се? Отрекли. И сега, искаш да приемеш Исус Христос, да. Съединяваш ли се с Господ Исус Христос? Съединявам. Съединяваш ли се? Три пъти. Съединявам се, да му се набие в главата. Съедини ли се с Исус? Съединих се. И след като е кръстен, му казва, ти се отрече от Сатана и се съедини с Христос. Сега внимавай къде отиваш и кому служиш. Къде отиваш, с какво си зърваме, къде служиш. Не е толкова, нищо не е. Много е нещо. Много е нещо. Това е един обрат, това е религия. Това е обрат. Не е религия. Това е вяра. Ко го прави с вяра. Но отивам в тази. В Лозенец. Не знам как се казва щастие. Там си страми ходили. И гледам един младеж, се кръщава. Кръстиха го момчето и аз го питам. Ти вярваш ли в Бог? О, не, не вярвам. Е, защо се кръщава? А трябва ми вика кръщелно, защото завирам да си вика. Е, това е формално от брате. Това е формално от брате. От баптистите църкви. Кръщенето е една формална. Е, това е формална. Трябва ми кръщел. Затова се кръщава. Той свещеника е виновен. Ти вярваш ли в Исус? Не вярвам. Айде, там е врата. Щом не вярваш, как ще го кръщаваш, като не е вярвам? Как го кръщаваш? Бройки. Бройки да направим. И всеки да се кръсти в името на Исус. И покая. И да остави греховете. Знам, че е трудно. Знам, че е трудно. Знам колко е трудно. На тия, които пушат, на тия, които пият. Но когато поискаш, когато ще ти даде сила. Аз съм пушил. Пушех по една кутия, някакви пъти повече. Ходих по панаирите и там няма какво да правя. Дойдат началници, генерали, министри и ме черпат по една цигара, аз запала и така. Или аз ги почерпам. Обаче един ден един пастир в Бачо Киро попоядва се и казва, дошли преди пастир и младежи и казали, имаме въпроси, кажете младежи. Грях ли е да се играят карти? И в Библията няма нищо писано за карти. А да се пушат цигари, а ви и за цигарите няма нищо. А, благодаря ви. Значи в Библията няма нищо, ни за цигари, ни за карти. Няма. И си тръгват. Благодаря ви. Той каза, момчета, може да ви попитам. Да, вие християни? Разбира се, че сме християни. Ама истински християни, нисте ли така само? Не, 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 ние си вярваме. Ние сме християни. И почти играете карти. Ми да. А вие бихте ли си представили Исус Христос на тайната вечеря и апостолите наседели в Исус и играят карти. И запалили цигари. Не става. Щом не става, ако сте истински християни, трябва да палите карти. Трябва да пърлите и цигари. Това ми беше последната цигара от тая проповед. Може, пърлих и край. И Господ ме освободи. Но трябва да го решиш. Да намразиш цигари. Да мразиш никотина. Ще те трави, абе. Защо то е наркотик? То те трови. Те кара пак да търсиш, пак да западиш. Може, нали може? Може. Това иска Господ. Също и от алкохола. Не може. Християнин пише, вие сте царе и свещеници. Не може царете и свещениците да се напиват, защото ще изкрива тело. Свещеникът трябва да казва кое е право, кое е криво, кое е бело, кое е черно, кое е чисто, кое е нечисто. Е как ще го кажа, като той е на три реки или на нещо повече и обърква работа. Затова съвети и свещениците ли трябва да се напиват.
И така трябва да се отърсим. Но има и нещо друго, че цялата правда на някои хора се стои в това, че не пият и не пушат. И като не пият и не пушат, какво му правите на Господ? Т.е. тази песен пита. Какво направи за мен? Какво му правиш на Господ, като не пиеш? Нищо. Какво направи на Господ, като не пушиш? Нищо не му правиш. Нищо не му правиш ти, като не пушиш. То е за твое добро. Да не си тровиш белите дървове и да не се разболееш от три други ден. Мината година, като ми рентгенолозите там, като ми направиха, като ме гледаха на рентген, тази рентгенолошката казва, колко години си? Викам 89. 89. Сигурно си бил много здрав. Викам, напротив, бех много по-лав. Но Господ дава годините и много често съм боледувал. Аз не помня, може би 5-6 пъти съм боледувал от бронхопневмония. И все се отърва, мина. А мой братовчет почина от бронхопневмония. Страшно, страшно мъчително смърт. Страшно мъчително. Задавя се, не може да диша и започва да повръща кръв. Тиха, каша, страшно, но сега, тогава не имаш и тия. Ние казваме, но това е антибиотик. Е, антибиотик, ама тогава, ако имаше антибиотик, това въобще не имаше да умре. Тогава не имаше антибиотик. Но Господ дава живот. Господ е това, който дава живот. И така, брати и сестри, щом Словото Божие казва всеки да се кръсти, кръщавайте се, ако има някой, който не е кръстен. Ако има някой такъв, който идва на църква и не е кръстен, да се кръсти, защото той е отстранен от Божието семейство. И когато се услужва Господната трапеза, православните казват, оглашени, излезте, излезте навънка от църква. Оглашени, които не сте кръстени, напуснете църква. Нямате право да участвате в Господа. Ако не сте кръстени, нямате право да участвате в Господната трапеза. Вие сте отстранени от Божието семейство. Кръстете се! Кръстете се! И така, другата събота, т.е. не другата, а тая, дето иде, ще имаме Господна трапеза. Подгответе се най-малкото, което Господ иска, което на мен ви е казал, кажи, поне да измия телата си с чиста вода. И да не ми идват при мене с никаква мъртвотия и с никаква нечистота. Да не идват, защото вместо благословение ще получат наказание. Поне да си измия телата с чиста вода. И когато го казах на болен Ливана, те казах, че си миеме телата, чита. Ние от работа идваме тук, там да сме мръсни, как ще си миеме телата? Ако искате, бе, и тая, която му каза, как ще си миеме, телата повече не стъпи. Нема и изчезна. Как ще си миете? Толкова ли е страшно да си измиете телата, чита? Моисей, четете Стария Завет, измиваше краката от колената надолу, и ръцете до лактите на синовете на Арон. Моисей ми извиваше краката и ръцете. И те отиваха, за да служат и да принасят жертва. И какво направиха? Принасяха жертва с чужд огън. И какво стана? Падна огън от небето и ги унищожи. И ги ликвидира. И като каже Господ, не внасяйте чужд огън в църквата, вие мислите, че аз искам някаква специална църква тук да създаваме, нещо, което е. Чуш тога не внасяйте в нашите събрани. Носете ги на друго место, не мисли сърдете. Има ли една кула, една подигравка по някой брат срещу някоя църква? Не го внасяйте тук. Не го внасяйте, моля ви. Защо е написано това против православните? Защо е написано против евангелистите? Защо е написано против католици? Написано от гордост, че тия, които са го писали, са нещо повече от другите. И какво са повече? С какво са повече? Тия, дето са го писали.
А какви свети има в православната църква? А какви свети има в католическата църква? С които Господ е бил с тях. И е бил, и е, и продължава да бъде. Така и с останалите църкви, където Господ е. Аз съм свидетел, Бог ми дал откровение за хора, че от всяка деноминация има в небето хора, които са в небето. Аз сега ви, тук ми казах преди няколко вторници, че попитах, Господи, там сигурно са на степени, защото аз сънувах, че моя дядо на времето го питах, как е в небето. Различно е. Едни са постоянни с Господ Исус Христос, това са Неговата гвардия. Това са 144 хиляди. И знаете какво чух на Бачо Кирил Дамон? Тия 144 хиляди са 50-ните пастири, които са кръстени със Святия Дух. Вие така ли вярвате? Не. Отивам в Адвентната църква, ами 144 хиляди са ония, които пазят съботата, нали, адвентите пастири и учители. И това лъжа. Една лъжа, още една лъжа. Те са от 12-те еврейски колена. Да. От 12-те, т.е. от 11-те, даното коляно го няма. Но от даното коляно няма хора при Господ Исус Христос. И затова някои светии предполагат, че от даното коляно ще дойде личността Антихрист. Защото е писано за него, че ще бъде като змия на пътя и така нататък. Да, когато Яков ги благослави, Израел ги благослави. И така, братя и сестри, да се покаяме, кой каквото има да изповяда, да си оправя живота с хора, които е във война, в работата или около жилището си, хората имат проблеми с съседите. Сега при нас беше направен още един опит. Слава Богу, сега хората са бдителни, защото аз ви казах миналия път, точно срещу мене, моя съсед, Петър, и той се казва, отива с жена си, тегна 30 000 лева от банката, влизат си в апартамента, остават парите и отиват до пазара. И като се връщат от пазара, апартамента е разбит и парите ги няма. Парите ги няма. Какво е това? Това е тази държава. Сега обаче, миналата седмица, някой пак си изтеглил някакви пари и казал обаче на съседите, ако не, ако видят нещо, веднага да се върнат на 112. И те виждат, че се блъска там в техния апартамент, къртица и те се обаждат на 112, разбиват един апартамент. Пристига полицията и ги хваща. На седми етаж, пак в нашия. И нощеска, аз сънувах, два пъти ми разбиват апартамента, нали знаете? Казвал съм го, Димче е свидетел, брат Патриков е свидетел, той идва и поправя. Да закове вратата, нещо беше скъпо. Обаче втория път, първия път, се качвам на 84, за да отида да слезна на окръжна болница или къде беше. Обаче не съм видял, че то не е 84, а 280. И той не спира там. И като се цепи и ви закара на гара, на аерогара. И тук съм се въртел там около аерогарата и се връщам, прибирам се, избита вратата, вътре е така. Всичко от гардеробите, дрехи, каквото е всичко на пола. От шкафчета, от библиотеката, книгите, изсипани, всичко е така. Всичко натрупано на куп. И... А в нощното шкафче ми е портофела там, отвори да видя има
5-6 банкноти по 20 лева ли какви беха, там не са ги 15. Отворено е шкафчето, но парите не са. И се обаждам в полиция, двама яки полица идват на вратата и питат, има ли нещо, което да ти липса. Викам, нищо не ми липса. Ровили се, какво са търсили? Ами търсят злато. Е, викам, аз не имам злато. Ами, тук викам и взета шофьорската книжка от аз имам едно, ето тук е в мене, едно такова. Нали, подредил съм си там шофьорската, личната карта и така нататък, рамвайната карта. Ама ми липсват шофьорските. И двамата полицаи са на входа на... Там са в коридора. На входа на... Хола. И един е полицай ми е там, до това, до прозорицата и шофьорските книжки. А тя е толкова, знаете ли, откъде е видят. Те са ми разбили апартамент. Тия двама яки полицаи. И нищо не са вземали. Нещо са вземали. Аз мисля, че са търсили епикризата, с която бяха писали здрапите за позови. Нали? За да могат да я унищожат, защото те са наредили на лекарите да се разпишат здрапите. Не знам. Но втория път бяхме на Рилския манастир, вършам се, втори път, монитора го няма, този компютъра и като влезнах, ме изпълни радост, ама радост, той ще ми каже, цена това и почава да се радва. Слава на Бога, жив си Господи! Не знам какво се направи. И сега сънувам, че имам къща на два етажа. Може би на село ще направят нещо поради. Качвам се на първи етаж, там са събрали хора, вярващи хора. И ми е нещо, имен ден и рожден ден и пеят, нали? Славят Бога, пеят. И аз се качвам на втори етаж и като погледнах горе на втори етаж, всичко отворих гардероба, вътре празно. Отворих отгоре всичко празно, отворих шкафа. Всичко ограбено. Само ми е оставена на една закачалка, една канатка, когато беха тия помощите от Америка, нали, раздаваха помощи. И тогава аз си вземах една такава канатка, беше в... Сега е омазана, нали, с нея си излегам под колата и така, тя ми е оставена. Нали, така го виждам в сене. И може да ми правят някой нов опит за грабеж. Да търсят злато. Защо търсят у мене злато? Защото съм писал в по пътя към Исуса, че съм намерил, вървял съм по една пътека и един старец ми е казал, ритни, той е пълн. Ритъм го и отдолу цял пиратник с жълтици и съкровища. И дойдоха двама от каварна, един се обади от Русе, кажи ни къде се намира, къде си сънувал с мен, да отидем да копам. И сега те си вярват, че аз съм намерил това съкровище и дома е пълно с жълтици. И може да ви направят тази поразия отново, да ви разбият апартамента. И така, не се очудвайте, че не ви пускам, защото хората ни годуват, разберете. Хората от хода са настроени срещу мен. Твоите хора, твоите хора, към не са мои хора. Но наистина, аз се карах там в пикнята, обаче Димчо вика, вярно е, Стайко. Стайко идваше, вика, седи там на обощарника и ме чака и пие вино. Като изпие виното, фърли бутилката на земята. Той не е добре, Стайко, нали? Бог да го прости, той почина. Знаете, идваше при нас, Стайко. Обаче, убеждението на хората в хода е, че моите хора идват, напиват се, те крадат, те разбият апартаменти и така. Затова не ми се сърдете, че не ви пускам.
гледам да я заключам. Добре, ще се молим. Имате ли въпроси към прочетеното слово или пък някой от вас да свидетелства, че Господ е извършил чудо в неговия живот? Да, кажи, брати. Мога ли аз да кажа? То не че е чудо. Сега преди да дойда на събрание, погледах в YouTube. Много интересен филм беше. Той е интервю по-скоро за един негър. Много се насърчих от това нещо и затова го свидетелствам като което Бог извършил в моя живот. А и така да споделя съвсем накратко какво беше интервюто, защото ние по-скоро ти говориш за тези сатанисти, които, нали, така и не сме, поне аз лично не съм имал досег с тях. Нали, но интервюто е за един негър, който е от Африка, бивш сатанист, по-скоро окултист, и също се разказва точно това, което той е правил. И там една група християни са се хванали, са се молили, 20 жени и едно момче, на своя глава са се хванали 80 дена да се молят за държавата, която беше Уганда или нещо този сорт. Която и да е, да. Да, от африканските държави. Африкански. Християни са се хванали да се молят, но този сатанист разказва, че те са всъщност, тези сатанисти са някакси свързани. Те са разни рок звезди, има в Европа, и са се събрали там на някакъв остров в Азия, със самолетки и летяли много хора. И имало конференция на тези сатанисти и е ставал въпрос за тази Уганда, че има една група християни, които се молят и всъщност много пречат на делото на там в Африка. А, които пречат, да, да ги... И заръчват на този сатанист да ходи, дават му половин милион долара или нещо такова, казва, 600 хиляди долара. И те, понеже са дали оброк, той вече е християнин, но разказва какво е било тогава. И всъщност колко е важно да се молиме и... В крайна сметка отива да разруши молитвите на тези хора, защото те трябва да се молят, задали си оброк сами на себе си и пред Господ, че 80 дни ще се молят за Уганда, защото там много такива вещици, разни окултни истории имало. Да. Господ да повлияе на Уганда, на държавата, както ние се молиме за България, но те така някакси се го приели на сърце 80 дни. И им остава 20 дена на този негър сатанист да се пребере в държавата си, да ги намери, те знаят къде са, и да им попречи на молитвата да стигнат 80 дни. Защото ако успеят да стигнат 80 дни, сатанистите знаят, че след това дълги години няма да могат да действат в тази държава. Така работи молитвата. И в крайна сметка успява да ги подлъгва, вкарва едни пари в църквата, те си мислят, че ето Господ действа, да, благославя ни, купуват му на пастора един апартамент, омазват му го с кръв. Те много добре знаят, нали, са нечиста кръв женска. И той, понеже не може да кара, едната от момичето казва, няма проблем, аз ще те взимам всеки ден, обаче нарочно закъснява заради молитвата. И в крайна сметка успява да разруши молитвеното събрание. Така че това е накратко. Много се насърчих. Аз лично започвам да се моля от тази вечер много по-усърдно, който му е на сърце, за България да се моли с мен. А ви ние предупреждаваме за тия слуги на сатаната. А, извинявай, сети си още нещо, беше много интересно. Пастора имаше син и те се молят за Уганда. Мисля, че Уганда се казваше, да не объркам. Обаче сатаниста има такава сила, че на детето, на пастора има дете, някак си прожектират, каза той, прожектират такава болест на кожата с пъпки, като е взема. Еми, омагьосват от това. Да, да. Има такава сила,
И той, понеже не се моли за сина си, вика, трябваше да се моли за сина си, а и няма, вика, няма, над него няма учител, както да речеме, ти си нашия пастор тук, нали, ние решаваме се молим. Защото, вика, ако имаше учител, Господ щеше да даде на учителя, че ние правиме, кориме планове и щеше да ни разкрие. Така че хубаво, като се молим един за друг, да имаме... Ами те директно се ръководят сатанистите от някакъв паднал ангел, от някакъв дявол. И се занимават сега, а това, което съм чувал, аз и съм чел на покаяли се сатанисти, те отиват в църквите и застават обикновено сядат отзад в ъглите, двата ъгъла и един ще седне от тях и отпред и почват да кълнат. Когато ние се молим, те кълнат. И сега това аз съм го видял на практика. Сега те ме мразят ромите там от Мирково, обаче аз трябва да кажа истината. Тая жена идваше в нашите събрания, ставаше като Панчо и като брат Христо и казваше видение. Обаче аз се усъмних в нея, защото отиваше отзад, най-отзад във ъгъла и там се молеше. Защо отива там да се моли? Един ден, като се молехме за някакъв човек, аз отидах там и застанах над главата й и я чувам. Да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Аз и замълчах. Свършихме събранието, с Димитър Куличев бехме тога. И тя излизаше на средата на пътеката и казваше, това ми се даде за тоя, това ми се даде за оня. И викам, чакай, преди да кажеш за кого, какво ти се е дало, искам да отговориш на един въпрос. Ти магиосница ли си? Внимай да ни излъж, защото ще ти се случи това, което се случи на Анани и Сапира. И тя, като побегна по пътеката и из вратата, догна и чета. Мария се казваше от Мирко. Дала си е къщата за църква на 50-та църква в Мирко. Дала си е собствената къща. И като се събрали там, аз отивам на бача Кир, тя коли, че Милче Тот е положил двете ръце върху нея и се моли. И аз отидах до него, брат Милчо, какво? Ти знаеш ли, че тая жена е магиосница? И тя по пътеката. Куршум. И из вратата, да я нема. И ги събрала това Мирко. И сега ще ви кажа, сега ще видите какво ще му се случи на този Петър Вел. И ми се случва нещо. Аз съм ново на село съм. Влиза пред прозореца един грозен, черен. Не съм против черните, не ме разбирайте. Има черни и бели, и черни, ама с бели души. Там в Лион църквата на черните беше толкова жива. Аз го питам. Питам ти в името на живия Бог. Кой си ти? И той казва, аз съм магиостнически дух. Защо си дошъл? Изпрати ме магиостницата от Мирково, за да те мъча. И почвай да ме мъчиш. Не мога. Защо? Защото държиш нещо в ръката. Като погледна и държа ръжен. И като казах така с ръжена, той през прозореца и изчезна. Това съм направил. Връща се върху Мария, Мария ослепява и умира. И сега аз съм виновен. Аз съм виновен, че Мария ослепяла и умряла. Нито съм казал да ослепе, нито да умре, обаче Господ си върши работа. А нейния племенник Васко вика събирани в църквата, само нас там, ромите, и казва, сега ще светиме вода. Взима едно шише вода и говори, вика, на някакъв език. Но това не е нито турски, вика, нито цигански, защото ние сме, вика, турски цигани и знаем и турски цигани. Но нито е турски, нито е цигански. И говори на някакъв език и тя казва, че това е Святия Дух. И освещава водата
И после, нали, пред Бога ви говоря в Божия храм, Васко ви го казва, и кой както пие от тая вода, ще му се пръсне главата. Болки, главата ще ни се пръсне. Защо пиете от тая вода? Ама тя има власт над нас, бе. Тя като кажа, пиете от тая вода, това е такава свята, осветена вода. Осветена вода. Ами има ги такива сега, какво да ги прави? Има ги. Какво да правим ние? Трябва да правим да се Господ да парализира дейността им. Но ето ние сме свидетели как беха закъсали на Константин Величков, там живееха едно семейство. Те са ходили в Швейцария. В Швейцария имало някакъв камък, около който се събират сатанистите и кълнат християните от целия свят. Кълнат християните в България, кълнат християните в Америка, в Русия. И те отиват и събират от целия свят пък християни да парализират дейността на тия магиоти. Обаче, вместо да парализират дейността им, децата им се връщат на товари. И двете деца пищат, те ни викаха да се молим. И тя се беше разболяла жената. А? Жената се беше разболяла и тя. И жената я нападат разни бесове там, жената също е обладана. Викам, какво правите там? Еми да се борим и срещу сатанистите. Така ли се борите? Дадена ли ви е власт? Колкото знам, нали, такова е преданието за Симон Магьосника, че апостол Петър е отишъл да се разправя с него и Сатана е направил така, че го е дигнал във въздуха, както Копърфилд, нали, знаете, че дявола го носи из въздуха. И хората се чудят. Това е чудо. Лети из въздуха. И апостол Петър е казал, Сатана пусни го, и като го познал, он е паднал долу и свършил. Така че може и до такива чудеса да се стигне. Ма не се плащате сега, може да имат някаква сила да се занимават. Господ да ги смамре. Занимават се. Защо точно във вторник, преди да тръгна, цял ден съм добре, кърмото ми пръкне. Защо точно в събота, преди да тръгна за църква, нещо става и кърмото ми, защото веднага се събират, некъде и кълнат. И кълнат. И затова сте чули вече, че почнахме да... И аз така да се моля клетвите и поне не намерих Библията, не помня къде се намира. Стрелите, които са настроили срещу вас, да се забият в собствените им тела. Да се забият в собствените им тела на магьосниците. И те много добре знаят какво ще им се случи. За да се покаят. За да се покаят. А че има такава съпротива, има, разбира се. Има. Много интересно беше, че след конференцията, много интересно беше, че му беше забранено на този негър да ги ликвидира физически, защото беше предупреден, че ако се опита да ги убие тези групата, ще умре. Добре. Защото те са се опробвали и са видяли, че не работи. И беше предупреден, че това не работи. Това не работи. И затова тази магиосницата сигурно е... Подсещаш ме нещо друго. На една конференция в НДК, той е горе, пета зала ли беше? Горния. Не, трета зала. В трета зала. По време на конференцията дадоха думата на един китаец от екипа на пастир Чо. И този китаец застана на авона, започна да се моли и както се моли, каза: "Охо! Вика, тук е пълно с сатанисти ви. Сега ще видите какво ще им се случи." Немаше места. Аз бех се облегнал отзад на стената, до вратата на стената. И той почна да се моли. Като почнаха да скачат по двама, по трима, ама бегат като куршуми по това из вратата. И избегаха 20-30 души от конференцията и той казва:
Сега конференцията може да продължи. Аз съм го видял с очите. Сега ще видите какво ще им се случи. Те усети какво става. 20-30 души. 20, може би от те, бяха роми. Имаше и такива по-бели. Това са сатанисти. Какво търсят там? Да пречат, да кълнат. Горко им, горко им, горко им. Жалко, че той е. Исус Пенчев, един бивш сатанист, искаше да говори с нас и той от голям ранг. Нали, той, те си казват, че имат на рамената тук такива черни. На рамената и на коленете. И на колената имат черни петолъчки, които са печат на Иштар, на най-големата магиосница, на черната магия. А той, който е най-голем рак, той има и на челото. А тия, дето са две на рамената и две на краката, те са и той, който искаше да говори с нас, беше с такива черни петелъчки на рамената и на края. И пастирът вика, а излез сега, друг път ще говорите, махай се и той излезе. Щехме да научиме нещо много важно. Той човек се е покаял. И е правил пакости по църкви. И ги има такива, не имаше да си чуди. Сатанисти, сатана им помага да станат президенти, да станат директори, началници и така. И пречат, но Господи ги смаме. Добре, ние ще си молим да си помолиме, защото накъсняваме пак. Господи, имало е противници, имало е врагове и ние знаем кой е нашия противник. Това е Сатана и неговите паднали ангели и всички негови служители. Но ние знаеме и вярваме и изповядваме, че Бог е победител. Амин. Да, Господи. Където е Бог, там е победата. И че дяволът няма да успее. Амин. Че всичките му номера, които е правил и срещу мен, и срещу църквата, ще бъдат сринати и разрушени. Амин. Ние знаем, че разцеплението на църквата също е дело на Сатана, като изопачава, като отхвърля части от писанието, като прибавя части от свещените писания, за да може хората да скоро да се карат и да попадат под анатема, защото е писано в края на Библията, който прибави и който отнеме, да бъде анатем. Ние те молим, Господи, сега, защото вярваме, че ти си тук със Твоя дух, да видиш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни изпълни със силата и огъня на Святия Дух. Нека да мине Твоя дух пред телата ни и да извърши това, което е Твоята воля. Твоята воля е да бъдем здрави, серени, праведни и чудни. Отново те молим за тази майка и тази дъщеря, които и двете са болни. Молим ти да ги изцелиш съвършено и да промислиш за работата им. Молим ти, Господи, да благословиш всички техни родини. Сега те молим да изцеляваш със силата на Святия Дух и да премахнеш главомолия, да изцеляваш уши, Амин. Да изцеляваш очи, Амин. Да изцеляваш гърла, Амин. Да изцеляваш трахеи, да изцеляваш бели дробове, Амин. Да изцеляваш черни дробове, да изцеляваш бъбрици, талаци, да изцеляваш гелинали, Господи, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай мускули, изцелявай сухожилия, изцелявай, Господи, дископати, слава да бъде нивито ти. Молим ти, изцелявай психично болните или душевно болните, Господи, развързвай ги, освобождавай ги от насилието на дявола. Молим ти за Криси, Господи, Кристина. На сестра Розалия развържи и освободи от тия ресове, да настане мир и радост в Павло. Молим ти, смели се на сестра Розалия и дай видение и откровение да се очисти напълно това дом от всичко това, което е нечисто и гнусно пред лицето ти.
слава да бъде името ти. Молим ти, помилвай ни, благослови ни, благослови домовете ни, благослови Господи църквите ни и моля се да опазиш това събрание и всички събрания, които са в името на Триединия Бог, от сатанисти, от антихристи, от лъжехристи, от лъжепророци. Господи, опази църквата си, слава да бъде името ти. Мощен и силен си да разпръснеш враговете на църквата. Слава да бъде името ти, Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и повиждате, която Твоя Син ни изучил, Отче Святи и Праведни. И като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни уведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. Духът Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, Тенат Свята, Телеместа, и Апостолска Църква, изповяда в едно поръщение, заобщаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, молим те, освети тези греки, не знаем за кой съм. Ти знаеш. Дай спасително покаяние на тези хора. Очисти ги от наследствена обременение. Очисти ги от магиотичество, от заклинание. Очисти ги от гордост и високомерие. Помогни им, Господи, да дойдат смирено пред теб и изповядат греховете си. Освети тези дрехи, освети тези хора. И когато тези дрехи бъдат положени върху телата им, в името на Отца и Светия Дух и заповядваме болести и духове. Опустете телата им. Амин. Опустете душите им. Амин. Опустете духовете им. Амин. Опустете дома им. Амин. Живейте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Амин. Айде да чуем за тримата. Три светители. Светители. Благодаря на Бога, че ме изобличава. Защото като ме изобличи и го послушам, ми дава много по-голяма сила. И затова сега ви казвам, че ще казвам само виденията, които са важни за църквата.
А тези, които са лично, поименно пак повтарям, който иска да разбере има ли нещо, да ме попита. И няма да се отклонявам в нищо. Ако давам свидетелства, ще ги давам с кратки изречения. Така че приемам съвсем чисто сърдечно забележката и ще се променя. Благодаря на Бога. Така, когато ставаше въпрос за това единоборство между злото и доброто, виждам двама мъже, които се дуелират. И второто видение е, че за дрехите кацна един бял пъл. Бог да ви благослови. Дрехите са осветени и приемайте ги с вяра. Да чуем за тримата светители. Днешния ден, 30 януари, е определен да се празнуват едновременно свети Василий Велики, свети Йоан Златоуст и свети Григорий Богослов. Защо е станало това? Това е станало, защото е имало години, в които някъде, примерно след 7 век, те са живяли тримата в времето на 4 век. И в Свети Йоан Златоуст е починал в 407 година, това вече в началото на 5 век. Но в следващи години се развиват едни такива нагласи да се обявяват Василиани, Грегориани и Иоанити. Вие сте чували или пък ако вземете да четете за тия години различни свидетелства, ще се види това. И тъй като те наистина свети люди с много благодат свързани, двамата Василий Велики и Йоан Златоуст са литургисти, те са написали божествени служби. Свети Григорий пък е има много творение в поетичен вид, възхвала на Бога. По тая причина, разбира се, правили се впечатление на хората, много, но те или ангели, не знаем как, но се явяват в техни образи на един епископ на Евхаития, и тогава е бил император Алекси Комни, 1040 и някоя година. Тия светители той научава, че е по-добре да вземат да празнуват заедно, за да се разбере, че никой от тях не е по-висок. По-голям от другите. Да, от другите. И по тая причина са поръчали да се предаде в Цареградската патриаршия този ден да бъде общ за честване, тъй като тяхното достоинство е еднакво пред Бога. По тая причина е била съставена служба, в която да се отпразнува. На днешния ден също се отбелязва и един единствен български цар, който е обявен за свят, и това е сина на Симеон, цар Петър. Ние си имаме цар Петър, който е, тук някъде трябва да го има, който е обявен за светия. Сега някои смятат, че той е брат на свети Йоан Рилски, но със сигурност той е син на Симеон Велики. По негово време той с войни не се е занимавал, но толкова мъдро управлявал България, че тя е стабилна. Имат, разбира се, опит да се разговаря с свети Йоан Рилски. Това е известно като един много такъв особен случай. Обикновено името му не се казва, че е точно цар Петър, когато се разказва за Йоан. Но
Той е искал да разговарят, явно обаче не е допуснал, защото не е искал да влезе в света с такова общуване. Да. Занесли са му подаръци, злато, плодове също, той плодовете приел, обаче е отказал златото и са били на два големи хълма, през една пропаст са разделени и само са си с огън и с пушек, имали са огньове, са си говорили по този начин само от разстояние и това е, което така се знае за тяхното общуване. Има запазени служби за цар Петър като свят човек. И интересно, има в Белградската библиотека има писания за него, може би и житие също, но за останки от него, гроб, мощи, няма никакви данни, никакви следи. Това е цар Петър. Да се знаем, че имаме такъв Божий угодник. А пък утрешния ден е двама безсребрени изцелители Кир и Йон. Ами добре, сега искате ли по мирния договор да се отречем и тогава. Искаме се да започнем с някои забрани и по една точка от мирния договор да разглеждаме, защото ние по принцип така се отричаме, но за много неща не сме наясно. Там е записано, отричаме се от богохулство, светотатство, кощунство, всичко това трябва да се обясни на хората, те го изговарят така, на по край ушите, а в действителност наистина има родово отстъпничество, има веро отстъпничество, тия неща трябва да ги изповядаме, за да може да подейства святия дух, защото иначе се молим и молим и молим и не ще ти има търпави така че. И аз схеми хората, нали, казват, аз ще после 10 дена, въобще ви стари. И ние ще направим бережен пост. Няма да стане, ако не се изповядате. Ако не оставите греха, какъвто и пост казват, това от опит. Защото вие знаете, че имаше две момичета в 50-та църква, русанка и русянка. Знаете ли какво направиха родители? Постиха и умреха. И тия момичета трябваше ги от църквата да се грижи за те. Умреха от пост. Не само това. Георги идваше между нас от болица от сеньор Херни. 20 и няколко дена разболен се от върнеша достатъчно. И става така. Не можеш да наложиш това. Аз ще поста 20 и ти должен да бъде. Не мъздите. Трябва да изповядаш греховете си, да оставиш греха. Благодарим на Бога, че ни даде това мирен договор. И сме свидетели за тази жена Паришка от Видин. Нито ме знае, нито ме познава, попада и мирния договор, болно от рак. Почва да се изповяда по мирот. И тук ми, и тук Господи, прости ми ръка и ще повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Свети си Божия Син. Свети си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Всичко, което съгреших. Всичко, което съгреших. Откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен.
Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И техните родители. И техните родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. Неправдите. Неправдите. Безаконните. Пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. И грехове на мои роднини. И грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И го замени с благословение. И го замени с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Прокоби. Прокоби. Заклевани, и други сатанински и магиотнически дела, унищожи ги, и ги върни в телата на магиотниците, и ги върни в телата на магиотниците, за да дойдат до покаяние, за да дойдат до покаяние, и да се спасат и техните души, и да се спасат и техните души. Писано е за теб. Писано е за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявол. Ще унищожи делата на дявол. Дойди Сине Божий. Дойди Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в Христовата църква. И унищожи делата на дявола в Христовата църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. С Твоите свети. С Твоите свети. И с Твоите ангели. И с Твоите ангели. Да гледам славата Ти. И да гледам славата Ти. Която ти бе дадена. Която ти бе дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. Приемам ти за мой личен Господ и Спасител. Приемам ти за мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво окултно и сатанинско влияние. От всякакво окултно и сатанинско влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели тялото ми. Изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. От всяка немощ. И ме приеми. И ме приеми. За граждани на небесното царство. За граждани на небесното царство. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава на бъде на името Ти. Слава на името Ти. Сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата Ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.